Gerçekten de çinik kötü. Derutti de nesti şartans. Nesti konuştu. Колко велико нещо е човешката душа и психика, Божията искра, която мъдрих от Бога. Ей, банка, банка, банка! Точно тия ученици, дето в техния клас имаше ужасна установка. И те бяха доказателството на Господа Христа, но те бяха използвани да бъдат доказателство за нейната теза, че не съм знал за учител. Те бяха насърчени, нали, да се бяха. В техния клас имаше 5-6 човека, които се държаха най-обидно за мен, не ми позволяваха да се върша работа. И ето този ученик преди малко. Точно тези. Здравейте. Той беше точно тези. Минаха седмици, нищичко е станало. Човешка реакция. Аз съм разкитен от една такава постъпка, от това момче, което се държеше по съвсем друг начин. Той има прогрес на всичко, което е. О, здравей, доктор, какво правиш? Философство не си вода си уроци. Тук пред зрителите. Тук са на камерата. И по този начин казвам някои неща на госпожа Анастасова, която иска да ме приеме. Аз не знам да е такова учебе. Тя днеска е дошла вече. И е обявила конкурс за учител по философия. Да се кандидатирам. Аз сега ще се кандидатирам, ще става шоу. Да работи по-шоу. Да, мерси, мерси. Живи и здрави. Къде, какво стана? Полицайите се разбрахме, няма. Е, те, защото от началото ви се правиха на отворния мъж. Искаха там да ме пратят ноги ъгъл на ограда. Така ли? Да, защото госпожа Настасова уреди това нещо. Да ме пратят там, ама... Господин Аманов, корупция в България няма да се спаси. Корупция, да. Ама не успяха да ме накарат да ходи там? Не. Вие нали изкарахте родочителността? Вижте, философията има. Аз се опитах да ги убедя, че това е югозападния край. И те се чувстваха неуверени, нали, кой прати. А то това ли е югозападния край? Аз се толковам, че ето за тая малка ограда. Защото ясно, че не става ограда, става въпрос. Защото вие там на къра, къде ще е за кой ще скучка? Да, да съм идиот да има. Да. И освен това има традиция, вече трета седмица стоят тук. Нали? Да, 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 вече трета седмица. Ева ви право, Костин, че не се отказвате между другото. Не, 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 няма да се откажа. А, ело, какво си? Остави, остави, майна! Вероятно е между часи, но дали е голяма? Не, не е голяма. 1.20 не може да бъде. Малко между часи, учениците всяко между часи идват тук. Хубави закусвания. Видяхте вчера един ученик показа. Господин, аз дойдох да уча това училище, защото хубавата дюнефджийница е тук. Да, той го казва на гръцки. Има хубави гируси. Най-хубавите гируси продават тук и той дошъл да учи за гируси, за да яде всеки ден гируси. И как се казва? Да се яде. Дюни. Учениците са безходни. Жертви на една отвратителна, безчеловечна система. Така че госпожа Анастасова, която обвиних, че е безчеловечна, са просто образцов продукт от една безчеловечна образователна система. Аз съм от позицията на тази образователна система. Моя милост е нещо, като не пада чрез система, т.е. системата не е успяла да ме повече. Тя е образцов продукт. Аз съм падъчен на системата. И имах така, може би това да е Божи помисъл. Един от падъчените на системата, като моя милост, стана учител в философия в едно
училище. Аз съм бил в много училище. Това е най-дълго. Застоях се в много училище. Едно дори в университет си в 7 години. В едно дори училище. 6. И тук 17. В три места главно съм бил. Здравейте. Три места съм бил главно учител. Аз съм преподавал, допълвал съм часове. В Слони като млад учител бях 2 години, в Христо на сега 2 години. Не чакам да много, защото директор в тази функция съм бил вълни възможност. Второто училище напуснах сам, защото не мотива изискащите си бройки часове за цяла заплата. Вече се намерих до половина, стоях 2-3 години на пълната. Имах малко дете, ми се наложи да допълвам от други училища. Тогава се смяха, че се работи на 2-3 места, но си не представя от семейството. Това бяха е доста студентно, мога да настина. Страх ме е да не ми страда протеста, аз се заликувам тук. За днес ми е втория ден на главните стачки. Как се чувствам, не? Вчера така, след обеда, от сутринта започвам. Всеки хранят, пия само сок и минерална вода. Сокът е натурално, но не чак толкова много, както може да си мислите. 3 чаши. Колкото нещо да не стане, ме е страх с червата ми. Разни черва, курките си, разните черва. Когато човек издържа всичко, стига да се вдъхновява от някакъв по-висока цел или идея. Аз тук казах, тестирам. Здравейте. Вече с ние да видим не повече. Нямам добре. Да се трябва на герой. Или пък на смъртник, или да принуда, нали, когато вече почна да умира, трябва да се принуди да ме изслуша, да благоволи нейната царска милост. Тя се чувства вършно като владетел, като княгиня, като цугиня, като може би като графиня, не знам. Аз не мога да разбера какво е това съзнание, като се тиха, като да мислиш, че може да си гледаш хората както ти скина. Между другото, аз съм най-малко унизен, защото се боря за защитаване на достоинството си. От това училище, ето казвам го най-отговорно, всички, които са вътре, които се държат така, че директорите не ги уволняват. Плащат много страшна цена. Те са в значително по-унизителна ситуация. За те може да не съзнават, да не чувстват и да не преживяват чак толкова остро тази унизителност, но ето аз го казвам, уважаеми дами и господа, учители, учителки от това училище. Здравейте! Как сте? Чудесно! Добре, малко студено, ама не, страшно. Не се умира. Така, от студ не се умира, ама се разболява човек. Може учителът директор да ги води на екскурзии в чужбина, по
производство на стажове. Може да им дава висок дял от диференцираното заплащане, може да не ги уволнява, но да няма оплаха от тяхното уволнение. Те може да им се налага всеки ден, примерно, да се усмихват мило, но цената, която плащат, е много висока. Много висока. Аз платих също немалка цена, но пък се каза, защото воюва. Може в нечи очи да изглежда на пак на им. Аз бях в много добри отношения с тази властна особа, преди да се нагърби с бремето на властта, което се оказа непосилно за нея. Първата година на властването и аз бях нещо, което не е по-добре. Тя ме сложи в всичко комисия и аз можех да блаженствам до сега. Но когато тя направи първите си грешки, аз се... Здравейте, господине! Здравейте! Какъв е празник? Какъв е празник? Днес е рождения ден на Хитлер! Не знаех това. Виждате ли, учениците се шегуват с мен. Рождения ден на Хитлер било днес и било... Ме поздравих с честит празник. Дали не... на етап да има и негативен нюанс, ама не искам да бъда нителен, да ме възприемат като фашизм или национал социалист. Но те не ме познават тези ученици. Аз съм 11-ти клас, водил съм чиста философия. Тоест, те са 12-ти вече. Водил съм 11-ти клас чиста философия, там не сме говорили. Не са наясно с моите чисто демократични виждания. Хитлер не може да бъде много герои, напротив. Аз съм антикомунист и национал-социализм, антифашист, антитоталитарист, ако тази дума повече харесва. Някои изпитват третино ужас, като чуят думата антикомунистите. Години наред нашето общество антикомунистите бяха стани като много лоши хора. Така. Чакайте сега да не се взема да се забудва тая. Благодаря за това нещо, мога да поделя на него в който дойде да се обиства. Ето се отпечатам още стикерчета. Аз не се облякам достатъчно добре, но ще издържа един и половина до 2 часа ми е времето на протест. Половин час още. Си дойда своя воля. Хем в альтернативното училище на тротуара, така го нарича, на протеста. Хем в моето онлайн училище, което съм затишил твърдо да не се дам. Сега вижте, тук по 20 минути са тия клипчета, аз нямам някаква тема. Просто следейки на протеста, разговарям с хора, които се спират и с философствам с тях, а пък като няма никой, с зрителите, да не се хвърли. Сега ще направим един експеримент. Помня ми нещо. Доста ми е студено, между нас казано, честно казано, и е много наистина хубаво, защото съм с едни тънки тук, които не са много.
Добър ден. Добър ден. Интересуваме учителското място по философия. До кой ден се приемат включително документи? Това е петък, утре до края на работния ден, нали? Да, благодаря. Това искам да знам. Всичко добре. В момента на госпожа Анастасова, директор на служебния телефон. Ало, добър ден. Директора на училището искам да разговарям. Ало? Така ли? Госпожо Анастасова, нали, криете се, на среща била, не знам дали се чух при вас. Така, сега ще звъннем на госпожа Киркова. Иванка Киркова е, къде да видим къде се на записа. Да звънна на Иванка Киркова, началника на РИО. Не бих желал, защото за мен е интересно те дали ще се сетят да реагират. Аз ги уведомих, че съм заради тях в състояние на главна стача. Тествам доколко има някакви останки от човечност в бюрократичното съзнание. Съзнанието на образцовия образователен и възпитателен бюрократ. Има ли някакви останки на човечност или няма? Сега, ако аз извън на всичко се обезмисля, мен ми е интересна тяхната автентична реакция. Аз не искам никого към нищо да принуждавам. По тая причина ще чакам още ден, два, три. Няма да чакам много дълго. Ден, два дни, три дни са достатъчно човек, ако има в него някакви капки и останки от човечност, да реагира.